А сега казваме добро утро на доктор Юлиан Йорданов, който е съкратил малко нощната си смяна, за да успее да ни гостува и да разкаже какви проблеми има Лекарския съюз с надзора на Здравната каса. Последните няколко заседания всъщност се оспорват като легитимност, нали така? Да. Добро утро на вас и на вашите зрители. Пожелавам един хубав ден и седмица, спокойни. Действително с Националната здравна каса и по-точно с надзорния съвет на касата има сериозен проблем. Проблема, който ние считаме, е, че те не изпълняват задължението си като надзор. Тоест, едно от най-важните задължения по Закона за здравното осигуряване, преговорите за национален рамков договор, се провалят именно заради липсата на участници в надзорния съвет, от надзорния съвет. Синдикати и работодатели не са били, поне такава Синдикати, работодатели, от Националната агенция за приходите. Общо взето от 9 члена присъстваха само 3. И това не е на едно заседание, това са на поредни 3 заседания. Но за да стане ясно на вас и на вашите зрители за какво иде реч, ще се върна малко назад. Как върват преговорите за националния рамков договор? Още от късното лято ние в Лекарския съюз започваме да оформяме групи, които да работят по националния рамков договор, проекта за национален рамков договор. Групите са съставени от специалисти, експерти в доболничната помощ, правишната извънболнична помощ, т.е. Какво договаряте, да им стане ясно на зрителите, как ги засяга този Значи, Защо тези провали на заседанията ще рефлектират върху нас и по какъв начин? Ние договаряме целият механизъм за работа на здравоопазната система, ако бих казал, касаеща извънболничната и болничната помощ, касаеща работата на всички фамилни лекари, специалистите от доболничната помощ, самите болници. Това е като функция на това какво трябва да се свърши и другото, което е цени и обеми. Тоест, давам ви един конкретен пример. Примерно операциите от херния, това е една клинична пътека. Ние на базата на опита, който имаме от предишни години, това, което имаме като прогнозни обеми, колко пациенти за следващата година ще минат с тази операция, говорим и за съответната цена. Тоест, бюджета на касата, който ще бъде 2 милиарда и 800 милиона приблизително, да може да стигне за всички дейности, които се извършват в касата. Но аз отново искам да се върна на това. Лекарския съюз какво прави? Пак ви казвам, месеци наред нашите експерти обсъждат всичките текстове, защото Националния рамков договор има текстова част и цени и обеми, както казах. Та нашите експерти работят от лятото още по това проекта, който ще бъде за нов Национален рамков договор. Ние викаме експерти от цялата страна, съставаме групи за болничната помощ, например, по всички специалности. Хирургия, неврохирургия, определяме дати за среща в Лекарския съюз. Там обсъждаме всичко, приемаме, след което съвместно с експертите на касата договаряме срещи и на експертно ниво договаряме всичките тези неща. Добре, ако продължават с тези провали, те умишлени или са или не знам. Ами ние какво оставаме ще се с случи? впечатлението, че това са умишлени провали. Защо? Ще ви кажа защо. Защото ако се запазят същите цени и обеми от миналата година, същия национален рамков договор, той не се промени, всъщност миналата година ние не го подписахме, той е фактически за 2012 година последния подписан национален рамков договор. И ако сега не се подпише, ще останат едни пари, които ще отидат за лекарства. Казвам го директно. Тоест, за дейности няма да има никакво повишение. Ето, виждате, събираемостта се увеличава на здравни вноски. Бюджета на касата е малко увеличен. Ние затова искаме дейностите, труда, който се влага, да бъде съответно и индексиран. Като предлагаме сумата, която предлагаме разпределена за болнична, извънболнична и така нататък, е по-малко от 1% от касата. С това да се завиши за следващата година. Тоест целта на евентуалния саботаж е да действат същите цифри и същите параметри, които са действали тази година, така ли? Да, но с една малка вратичка, че цените на лекарствата могат да се увеличават. И затова ние казваме, окей, след като лекарствата са най-важните за системата, нека всички 2 милиарда и 800 милиона отидат за лекарства.
Нека всички да отидат. Нищо да не се плаща за дейност. Ние, лекарите, сестрите, целият персонал ще работим без пари. Или ще спрем да работим, или ще напуснем тая страна. С колко увеличението, което предлагате на някои клинични пътеки? Ами, общо аз ви казвам, цялото увеличение, което ние предлагаме е в рамките под 1% от бюджета на касата. Ние сме го изчислили всичко така, че да няма никакъв срив в бюджета на касата. Нещо повече. Когато не е имало подписан договор между Лекарския съюз и касата, тогава е имало срив в системата. Примера е тая година. Предишната година, когато имахме подписан национален рамков договор, системата тръгна да се успокоява. Нека тези, които не се явяват на надзора, които считат, може би, че Лекарския съюз не заслужава да го удостоят със своето внимание, да чуят това. Нека после те да кажат на пациентите защо е такова обслужването, а не да си измиват ръцете с медицинските специалисти. Лекари, сестри и така нататък. Сутринта вестник Преса беше извел много любопитни парадокси при пътеките, като например, че натровен с гъби струва повече, отколкото болен от левкемия. Как се стига до подобно калкулиране? Вижте, аз пак казвам, това е работа на много експерти, включително и национални консултанти. Възможно ли е натравяне с гъби да е повече от раково болен? Ами, вижте, зависи, действително, когато един такъв болен развие чернодробна, а те развият чернодробна недостатъчност, бъбречна недостатъчност, трябват тия болни отиват на цена 100-150 хиляди лева. Ние нещо друго даже предлагаме, за да няма такава голяма разминавка в цените на пътеките, защото в една пътека се дава средната стойност. Може да има болни, които по тая клинична пътека, които струват по-малко, но има болни, които много тежат. Затова за тия много тежко болни, които се гледат в няколко големи болници, тези болни не се гледат навсякъде. Отделно за тях да се заплаща цялото лечение, което е дадено от съответното лечебно заведение. Защото там има болни, които струват по 100-150 хиляди лева. Една клинична пътека, най-високата клинична пътека е 2000 лева. Тя просто няма как да го плати. Това се плаща от болницата, солидарно от другите пътеки, където е натрупан. Затова имахме едно такова предложение, което не се прие. Имахме и друго предложение. Тъй като вие знаете, анестезиолози, патологоанатомия и така нататък, това са специалности, които изчезват. Защо? Много ясно защо. Да. Така, ние предложихме, тъй като те нямат пряко участие, в смисъл пряко заплащане от клиничната пътека, нека за тези специалности, макар и символична сума, но да се отделят някакви средства. Тоест, за една анестезия ние предлагаме примерно да се дава по 50 лева. Допълнително към клиничната пътека. Те директно да отидат в при съответния анестезиолог. Така че това да бъде един стимул за тях. Същото важи за патологоанатомите. Това, което ние предлагаме като увеличение в клиничните пътеки, аз ще ви кажа кои са те. Това са всичките пътеки, които касаят децата до 14 години, т.е. детското здравеопазване. Това са клиничните пътеки на големите, най-големите, най-трудните хирургични операции. Една панкреатодуоденална резекция, една от най-големите операции в хирургията се плаща 2500 лева. Това е просто смешно. И ние предложихме малък ръст на тези цени и третото, което е белодробните заболявания, защото там действително цените са по 300-400 лева. Те не се заплаща само медикаментите за лечение. Вие работите в Първа градска болница. Колко е вашето заплащане или на вашите колеги? Вижте, това е фирмена тайна, но трябва да ви кажа, че по-ниска заплата в Европейския съюз на лекар няма. Добре, очевидно, дано да се стигне до разрешаване все пак на... Какво ще спечелите, ако всъщност осъдите касата и излезе, че тези решения са нелегитимни на надзор? Нека всеки да носи своята отговорност. Ние доказахме, че сме отговорни. Ние доказахме, че можем да водим диалог. И между другото, не е причината в управителя и подуправителя на касата. Ние стигнахме до споразумение с тях, даже при първите заседания, когато надзора не беше пълен. След което изведнъж се събира надзора така и ни се излизат с едни решения, нито го можем да ги договаряме, нито нищо. Просто те отказват преговори с Български лекарски съюз. Това се случва в момента на фона на здравеопазването, което всички виждаме. Добре, как е. Благодаря. И само още нещо да добавя.
Преди няколко дни излезе потребителския индекс на здравеопазване, Европейския потребителски индекс. Ние сме на едно от предпоследните места, това се очакваше. Но по тези показатели, където са ангажирани лекарите и сестрите, т.е. медицинския персонал, ние сме на едно от първите места. Само това искам да кажа. Благодарим ви, дано да се стигне до разплитане на този случай. Гледайте ни след малко. Предстоят съкращения, евентуално в МВР. Ще разберем от представители на техните синдикати какво точно ще се случва и по какъв начин те ще защитят правата на полицаите.